Здравейте! В днешното видео Ходих да оберем, ще го дебнем долу в града прецъфтя. Преминава там. различни ботов Тук и липове. акацията сега цъфти. Мама ще ме задължава да ги правя. Много дъжд. Мама ще ми казва какви ботов липове да правя. Айде на столчето. Виждате. Гняц. Ръбче. Ръбче. Това е кутия флип. Не е ботов лип. Направихте му изненада на тати. Той въобще не чул колата. Каза, че Силвестър е ходил при него, Венци и Камелия са тръгнали нагоре. И аз като се качихме... Но при Мартин онния ден беха одили мунката и тоя... Вени. Каза Митето. Там къде беха... Окей, едно от 10-11, давай. Беха кая на магазина, вземаха си бира и казаха, че отиват при Мартин. Първо на широкото, после на тесното. Не виждам. Упс. Упс. Сега кажи, че там е станало. Има ли ядене? Той взема прас, му дава да си прави пържено, каза. Сигурно има, но... Той Марто му оставил ония ден и той занесъл. Все имат ядене, вика много. Ма хладилника нещо не е бил наред, да са го правили, де? Така, не знам, може. Yes! Ай са на тесното. Каква ли дъжд ще ходи да чисти това? Решетките си. Не малко, 10 минути валя. На 10, ама шума. Следващото? Следващото предизвикателство, чакам. Това, що ми беше студено, сега е топло. Ми е жега. Нали се капах и там духа. Като ходих да бера бъза и то... Yes! Браво! Добре. Айде сега тухлата горе. Ето върху това ще трябва да направя. Това ще е лесно. Дали? Дръгпът. Аз как направих на тухлата? Браво! От втори опит. А сега вътре. Какво? А сега вътре. Айде вътре. Две кокошки, ама за сега носят всеки ден. По две, по едно, по две, по едно, по две, по едно. Дрън. Ваню, като си дойде сега други ден, ще го изпрата, ще звъннаме. Това не е ботов лип. Трябва да е право, баба. Това не е ботов лип. Ще звъннем на тази жена там с това да докара някоя и друга. 5, поне 5. И тия две, тия са на 3 години. Ще кажеш колко и ще... Колко ще ги дава? Колко толкова? Не, аз си дам парите. Сега ще вземем пенсия скоро. И скоро. Не има проблем. Малко от тая, така да е на капачка. малко от другата и ще ги дам. 6 кокошки да вземе. Колко кажеш, ще идем да видим първо. Той ще иде да види, да се разберем, нали, да ги вземе, когато си затръгва за насам. Почти успя. Това possible ли е? Possible. Така е по-трудно, бабо. Защо? Не знам защо, по-трудно. Аде, ще не мога да улучиш. Хоризонтален флип. Браво! 7 без 20. Това съм правила, телефона ми е така от Джо.